Най-важното, което трябва да знаете при избора между електрическа и обикновена четка за зъби, е, че между тях няма разлика. Едни и същи резултати може да постигнете и с електрическата, и с обикновената четка за зъби. Защо обаче много зъболекари препоръчват електрическа четка за зъби? При обикновената ключов фактор е техниката на четкане, докато електрическата четка върши голяма част от работата вместо вас. Нека разгледаме работата на всяка една четка по-отделно, като започнем с обикновената. Техниката на четкане с нея според нас е най-често срещаната грешка при миенето на зъбите. Не е важно колко пъти на ден миете зъбите си, ако не е по правилния начин. Хоризонталните движения, напред-назад, са най-малко ефективни и в много случаи водят до изтриване на зъбите в шийките, особено ако се използва по-твърда четка с по-голям натиск. Целта на миенето е да почистите всички повърхности на зъбите. Не пропускайте вътрешната страна на зъбите, дори и зад мадреците. Кои са правилните движения? Правилно е да държите четката с наклон от 45 градуса към основата на зъбите и да използвате основно кръгови и изчеткващи движения. Движейки четката по този ъгъл, вие може да почистите джобчето, което се образува между зъба и венеца. А с изчеткващи движения от венеца към зъба може да почистите триъгълните пространства, които се образуват между зъбите, така наречените амбразури. Електрическата четка за зъби от друга страна работи по съвсем различен начин. Нейните косъмчета вибрират с много висока скорост посредством електрически импулси. Допирайки се до зъбите, бързите вибрации на косъмчетата отстраняват налепите на зъбите, едновременно с това те завихрят пастата за зъби, като по този начин подсилват почистващият ефект. Самата работа с електрическата четка за зъби е доста по-лесна. С нея не е необходимо да четкате зъбите. Поставяте главата на четката под ъгъл от 45 градуса към основата на зъбите и я пускате, а тя почиства всички повърхности, до които се докосва. Движите я бавно, равномерно, като поддържате непрестанен контакт с зъбите. Освен от външната страна, не забравяйте да миете и по всички останали повърхности на зъбите. И двата вида четки трябва да се сменят на всеки 3-4 месеца или когато косъмчетата на главата се закривят. Като при електрическата четка се сменя само главата на четката. За цялостна грижа, освен четка за зъби, трябва да се запознаете с използването на конец за зъби, да знаете кога ви е необходима интердентална четка и колко често трябва да използвате вода за уста. Използването на електрическа или обикновена четка за зъби не е достатъчно, за да почистите напълно всички повърхности на зъбите.